Във вторник на 6 октомври здравейте! Гледате епизод 22 от втори сезон на Всеки следобед с мен Криси. Аз съм ваша компания във времето до 18 часа. Любопитни теми предстоят в следващите близо 2 часа. Вижте ги! Днес във Всеки следобед с Криси ще видите. Защо е важно да се правят профилактични прегледи срещу рак на гърдата и какво трябва да знаят жените за прегледа при мамолог? Включваме на живо Деси Жаблянова от столичната болница Света София, а поводът е световния месец за борба с рака на гърдата. В традиционната ни юридическа консултация днес ще обсъдим как се уреждат отношенията родители-деца при развод. Деси Жаблянова ще ни разкаже за най-горещите клюки от света на шоу-бизнеса по света и у нас в рубриката Звездомания. Има ли лек за справяне с болестта на 21 век, стресът и какви ефективни техники предлага световно известният психолог Андрю Фредуел? Ексклузивно интервю за канал 3 на Ивелина Кунчева. На финала на предаването ще видите как 19-годишен унгарски акробат премина необезопасен 15 метра над земята. Кристиан Адам гостува в лица. Темите в предаването коментирайте на нашата Facebook страница. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16 и 18 часа. Ако все още не сте станали наши приятели в социалната мрежа Facebook, направете го още сега. Откривате ни като Всеки следобед с Криси, списано на български език. Можете да коментирате темите в предаването, да гледате предишни издания на Всеки следобед и да ни пишете за всичко, което ви вълнува и искате да видите в предаването. Ако имате желание, напишете ни и имейл на всекиследобед@kanal3.bg или пък ни се обаждайте с коментар и становище по темите, които обсъждаме на добре познатите ви ефирни телефони. Както вече разбрахте, и от новините. Месец октомври е месец на превенция и борба срещу рака на гърдата. По инициатива на столичната акушеро-гинекологична болница Света София започна кампания за превенция на заболяването. Какво включва тя? Къде жените ще могат да направят безплатни профилактични прегледи? И още за превенцията ще разберем от Деси Жаблянова в следващите минути. Тя вече се намира в столичната болница Света София. Деси, здравей! Здравей, Криси! Здравейте, уважаеми зрители на канал 3! В месеца за борба с рак на гърдата се включваме директно от тук, от мамологичния център към болница Света София и с доктор Младенов ще говорим именно по тази тема. Здравейте! Здравейте! Здравейте и на вашите зрители! Първият ми въпрос към вас е: какво показва статистиката? Към момента има ли много българки, страдащи именно от рак на гърдата? Статистиката имаме за 2014 година цялата. Около 4100 жени са заболели през годината, ново заболели от рак на гърда. А генерално има около 30 000 жени в България, които са боледували, лекувани за заболяването и към момента са живи и здрави, но те носят повишен риск за рецидив на заболяването. Така че всяка година имаме 4000 жени ориентировачни, около 30 000, които живеят с последствията от заболяването. Научили ли сме се в днешно време да ходим по-често на лекар и най-вече да се явяваме на тези профилактични прегледи? Да, определено. Последните 20 години, от когато са моите наблюдения, все повече жени имат идеята, че грижата за собственото здраве трябва да бъде и профилактична такава. А специално за грижата за здравето на гърдите е изключително важно профилактиката, защото рак на гърдата е едно от заболяванията, което изключително добре се повлиява от него, смъртността от него намалява драстично, когато има добра организирана профилактика. Жените, които посещават редовно профилактични прегледи, не могат да предотвратят заболяването, но то се открива в ранен стадий и тогава лечението е много по-ефективно и евтино. Кога трябва да започнем да ходим на прегледи и колко често? За щастие, жените под 30 години, чисто биологично поради своята възраст, не боледуват или по-скоро боледуват изключително рядко, въпреки някои негативни тенденции, но това са единични случаи. Така че жените, които са след 30 годишна възраст, веднъж годишно би трябвало да се проверяват при мамолог, като основният преглед при тях е ехографски. При жените, които са над 40 годишна възраст, вече се включва и мамографски преглед през всеки 2 години и тази схема се запазва до 70 годишна възраст. Тоест всички жени между 30 и 70 години би трябвало да бъдат проверявани профилактично. Каква е разликата, както казахте, между ехографски и мамологичния преглед? Мамологичният преглед, това е преглед от специалист. Ехографски преглед е когато се ползва ултразвукова апаратура, в случая това.
При нея се установяват промени в структурата, които могат да бъдат свързани с тумор, който дори не се опипва. Т.е. тя е много прецизна, високо специфична, високо чувствителна, но е свързана с субективния фактор. Лекаря, който гледа, трябва да е изключително квалифициран и опитен. А мамографията е тип рентгеново изследване, което се ползва при жени в по-късна възраст, след 40. При него изобразяването на структурата е чрез рентгенови лъчи. За момента е прието, че това е златният стандарт в Европейския съюз. Всички видове скринингови изследвания се провеждат основно с мамографски прегледи. И при него имаме особена чувствителност към тумори, които още не са изявили промени в структурата. И те биха дали промени в рамките на близките 2 години. Именно затова и това изследване се прави по-рядко, но не може да бъде заместено от друго, както и ехографа не може да бъде заместено от мамографа. При какви симптоми трябва да отидем на лекар и да се прегледаме? Ако жената ходи рутинно профилактично, не би трябвало да се стига до някаква промяна сериозна в структурата. При жени, които не ходят редовно, трябва да следят за промяна в структурата на гърдите си, най-вече уплътнение в гърдата, което се появява асиметрично, не се променя при право и легнало положение на тялото, не се променя спрямо менструалния цикъл и е асиметрично, т.е. само в едната гърда. Ако това нещо се задържи повече от 30 дни, трябва да бъде изяснено при специалист на какво се дължи. Драматичните случаи, когато имаме занемаряване и поява на бучки над 2 см, за щастие вече са много рядки, но все пак има и такива случаи. Не би трябвало да се допускат, но при самоконтрол обикновено пациентките усещат тумори, които са до 2 см. Когато имаме клиничен преглед и ехография от специалист, ние можем да намерим тумори, които са под 10 мм. Т.е. много по-рано. Жените, които в рода си имат хора, които са страдали от ракови заболявания, можем ли да кажем, че трябва да взимат повече мерки и застрашени ли са повече от останалите? За тези жени, които имат повече от един член на фамилията с рак на гърда или рак на яечник, имаме вероятност да имат генетична мутация, която да води до повишен риск, но понеже генетични тестове за момента са доста скъпи и не могат рутинно да се прилагат, затова тези жени се съветват да се проверяват категорично много по-редовно и да не изпускат профилактичните прегледи. Изявата на туморите при тях обикновено е в по-ранна възраст, 50-40, и за съжаление при тях може да бъде и по-бързо развитието, така че може да се съкрати интервала на прегледи между 6 и 12 месеца. В сравнение с стандартния. И също време те да имат едно на ум, без да изпадат, разбира се, в страхова невроза. За жените, които имат или смятат да си сложат импланти на гърдите, кажете ми, това по някакъв начин пречи ли, дава ли по-голям шанс да се разболеят от някаква болест? За радост, генерално всички статистики, които са в световен мащаб, няма връзка между рак на гърда и силиконовите импланти, които се ползват вече около 40 години. От другия фактор, който че жените, които се ползват от този тип хирургия, са обикновено в възрастта под 30. Т.е. там заболяването е изключително рядко. Но има един факт. Тези жени имат изключително много загрижено за собственото си здраве и много често се следят, така че момичета, които имат импланти, много по-често ходят на прегледи и съответно, тъй като пораснат и станат жени, които имат импланти, при тях тумора се открива още преди да стигне 10 мм. Имали сме доста такива пациентки. И това всъщност е хубаво. Слагането на импланти обръща внимание на жената за грижите за здравето си, специално на гърдата. Добре. Носенето на сутиени, използването на противозачатъчни по някакъв начин влияе ли върху раковите образования? Да, това също са няколко популярни мита. Използването на орална контрацепция е изключително масово в световен мащаб, но над 30 клинични проучвания има от 70-те години до сега, които не дават категорично повишаване на заболеваемостта. Тоест, те са безопасни за здрави жени. Ако при жената имаме тумор, който е в много начален стадий и не е открит, той би могъл да се повлияе и да даде по-бърза изява, но самите хапчета не биха могли да дадат канцерогенеза при здрава жена. Това е и тези хапчета не увеличават риска, но не го и намаляват. Тоест от 1000 жени при една ще се развие тумор, шансът да взима тя контрацепция да бъде по-бърза индукцията. Ако тази жена се следи редовно, би трябвало ние да може да реагираме преди 10 мм да се развие тумора.
Това е което мога да кажа за контрацепцията. А другият въпрос беше за сутиените. Там има много важен фактор, наличието или отсъствието на банел, но това е по отношение на комфорт и дискомфорт, задръжка на лимфа и циркулацията на венозната кръв в градата. Но генерално като канцерогенеза не може да ги обвиниме, въпреки че те могат да създават дискомфорт, болки, всякакви смущения, но за рака на градата все пак са невинни. Какво искате вие да кажете на всички жени като професионалист в тази област? Връзка с темата на интервюто и месеца бих казал, че имайте сами грижа за собственото си здраве. Никой не би могъл да бъде по-добър, по-загрижен за вас от самите вас. До кога могат да дойдат и безплатно хората да си направят профилактика? Тук думата с профилактиката. Ние работиме целогодишно по стандартния ред с направление от здравната каса, което е респективно за пациента, предполага, че е безплатно. Тази месец, октомври, се пускат множество часове в няколко столични клиники и в страната за жени, които искат да се запишат, да се прегледат, и това е, бих препоръчал, жени, които са извън осигурителната система. Но тези жени, които имат осигуровки, за тях няма проблем. Те могат винаги да бъдат прегледани безплатно. Тоест, можем да го направим през цялата година, стига да сме осигурени, а тези, които не са, да го направят още този месец, напълно безплатно е за всички. Да, абсолютно. Всички осигурени жени имат достъп по стандартния ред до клиниката и до мамологичния център. Благодаря ви. Това е от тук, уважаеми зрители. Уважаеми зрителки, възползвайте се и се грижете за здравето си. Криси, колеги, към вас в студиото сега. Да си благодаря ти. Присъединяваме се целият екип на предаването, пък и цялата телевизия към твоя призив наистина да се преглеждат и дамите, и господата за всякакви онкологични заболявания. Темата продължаваме в следващите минути с председателят на Асоциацията на пациенти с онкологични заболявания Евгения Адърска. Ще си говорим по темата. Здравейте и добре дошли. Благодаря. Здравейте. Много ми се иска първо да разкажете повече за асоциацията и с какво се занимава точно тя, как помага на хората диагностицирани с онкологични заболявания. Да, предпочитам да се хвана за последната част от въпроса ви, защото иначе трябва да напълним цяло предаване. Но като цяло, това, което прави Асоциацията за пациентите, е да ги навигира в проблема и в здравната система, в начина, по който е организирана онкологичната помощ. В България все още хората се лутат понякога, особено ако идват от по-малки градове или такива, в които няма специализирана онкологична болница. Тази система си има свои правила, но те някакси не можеш да намериш навсякъде информация за тях, въпреки старанието на всички болници да привличат пациентите, които имат този проблем. Така или иначе, нашата медиаторска работа все още е нужна на системата и ние се занимаваме с това. Да вземем първо, да свалим голяма част от напрежението у пациента, да му обясним, че това е ситуация като всяка друга, че той трябва да се довери на специалисти в областта, не просто препоръчани хора, които, да речем, имат съвсем друга медицинска експертиза. Важно е това лечение да се случва на правилното място при правилните специалисти. Слава Богу, в България имаме немалко такива. Освен всичко друго, така в противовес на динамиките от последните години, сега вече всяко лечение почти е достъпно в България. Казвам почти, защото това е една част от медицината, която се развива изключително стремглаво. И естествено всеки ден се появяват нови възможности, които няма как да бъдат приложени веднага в България. Така или иначе, по отношение на медикаментите вече няма стресиращи ситуации. Все по-малко така се намират основания хората да смятат, че да се лекуваш в България от рак е кауза пердута. Не, не е. Мога да го твърдя. Включително като с опита си на пациент. Така че това е основното, с което ни ангажират пациентите. Разбира се, те имат различни нужди, някои от тях са повечето информативни. Истината е, че информацията за този тип заболявания изисква старателно търсене. И ние предпочитаме да направим тази селекция на информация за пациента и да му дадем най-важното, отколкото да го оставим да търси сам в интернет, защото това е нож за острието.
Безспорно, онкологичните заболявания са бичът на нашето съвремие. Безкрайно много жени в целия свят си отиват всяка година от рак на гърдата. В България какво е положението? Започва ли съвременната българка повече да обръща внимание на своето здраве? Несъмнено. Аз мога да твърдя това от 16-годишния си опит в сектора. Мога да хвърля поглед през тези години как се промени нагласата на съвременната активната жена, която сега е в разцвета на силите си, на кариерата си, на всичко, от което иска да, за което иска да даде най-доброто от себе си. Определено жените осъзнаха, че здравето е много важен момент и неговото опазване не е следствие на това как работи здравната система. Интелигентният избор е човек да изпреварва събитията, особено за заболявания като онкологичните и особено за такива, в които има профилактични скринингови методи. Има начин заболяването да бъде открито в буквално така стартов стадий, когато медицината има безброй възможности да го подчини, както е подчинен диабет. Говори се съвсем така убедено в медицинските среди. Такива са сериозните заявки на съвременната онкология, че откритите в първи стадии заболявания на млечната жлеза злокачествени могат да бъдат буквално излекувани. Това е буквално революция в моите представи, защото все още битува в съзнанието на хората, че рак е равно на така преждевременна смърт. Тази нагласа отстъпва на всичко, което съвременната медицина вече има като оръжие срещу заболяването. В този смисъл не бива да пречим на добрите лекари, добрата техника, добрите лечебни планове. Не бива да им пречим, ако чакаме заболяването да прояви своя характер. Трябва профилактичния преглед да бъде част от културния профил на съвременния човек. Жените, които вече са се сблъскали с този проблем, на които вие сте помагали, по какъв начин се справят и как можем от техния пример да дадем мотивация на други жени, които се изправят срещу този проблем? Ами, жените с рак на гърдата са една много така жива социална група. Те си общуват помежду си на различни нива. Още в болницата се създават контакти и познанства, които остават много дълго и много важни, дават си много енергия едни на други хората. Но като цяло това е само едната част от проблема. Аз не бих искала да се позоваваме на опита на жените. Това, което мога да кажа, е, че всеки от нас има достатъчно ресурс да се справи. Просто не го знае. Затова са нужни специалистите, които с разбиране да обяснат нещата. Затова са нужни психолозите, които да помогнат на човек да извади своя личностен потенциал и да се справи. Не знам, дано не прозвуча така смущаващо, но рака на гърдата, особено уловен в ранен стадий, е заболяване като всяко друго. Асоциацията има ли специални програми за жените с рак на гърдата? Ние имаме много програми, повечето от тях са фокусирани върху това да обучават пациента, как да участва в процеса на лечение, за да бъде той максимално ефективен. Има хора, които приемат нещата като даденост, смятат, че те трябва да лежат, да им пуснат хапчето и това ще ги излекува. Не работи. Рака е заболяване с много специфична природа. Той изисква характер, изисква една субстанция вяра, изисква всички възможности да извадиш енергийните потоци от себе си, за да се справиш. Виждала съм за годините, в които работя в тая област, неща, които дори медицината не може да си обясни. Това говори единствено и само не, че трябва да се лекуваме с такива неконвенционални методи, не преди сериозната медицина да си е свършила работата, но действително човек може да подпомогне процеса с това, което носи у себе си като личност. Не бива да се оставя на негативните нагласи, на очакването, ма кога ще ми стане по-зле. Неприятното при тази болест е периода на активно лечение. Да, това са тежки медикаменти, ние очакваме от тях те да избият раковите клетки.
естествено е, че ще има, как да кажа, организма ще се съпротивлява и няма как да се чувства добре от това. Хората трябва да си дават кураж с разбирането, че ако се чувстват зле, това не е от болестта. Това е ефекта от самата терапия, която очевидно си върши работата. Според мен, негативните нагласи в тази тема се задържат все още поради малкото време, което лекарите имат, за да говорят с пациентите. Ако хората имат така щастието да имат един половин час за човешки разговор с лекаря, в който те наистина да споделят истинските си страхове, лекаря от своя страна да има комфорта, да не му чакат още 10 души отвън, той да му обясни нещата по разбираем за пациента начин. Повярвайте, намалява напрежението и хората с много дисциплина и с много така осъзнато присъствие в процеса подпомагат целия екип. Защото лечението на тази болест не се осъществява само от един лекар. Тя има многопластов характер и затова за нея се грижи мултидисциплинарен екип. Така е в цял свят. Такива са препоръките на СЗО, които се спазват и в България. Самата болест е унищожителна и за здравето, и за психиката на жените, както ако си говорихме. Ако и позволят. Ако и позволят. На времето преди 16 години, когато аз излязох от операция и мислех, че всеки момент ще ми изключи шалтера и ще умра, нормално е, човек няма опит и така си възприема нещата. Един така много солиден лекар с много опит, който тогава още беше на пенсионна възраст и беше консултант към болницата, ми каза: моето момиче, страх те да не умреш ли? Ма в прав текст го назова. И аз под смърч ми казвам, разбира се, че ме е страх. Той каза: няма да умреш, поне не от тая болест, ако ни позволиш. Никога не забравям тази реплика. Човек наистина не съзнава колко много устойчивост и сила носи и не бива да се пуска по клишетата, не бива да хленчи. Просто трябва да застане до лекаря си и заедно да си свършат прекрасно работа. Това, което си мисля, че ракът на гърдата е удар и по женствеността на всяка една представителка на нежния пол. Как помагате на жените да се справят с това? По принцип тази работа я прехвърлихме на психолозите, защото, как да кажа, иначе се превръща малко в махленска агенция, една жена каза. Не, винаги сме предпочитали експертно да се позовем на експертиза, когато даваме съвет. Личният опит е нещо много безценно, но той губи стойност, ако специалистите не кажат да, това е правилната посока на мислене. Ние общо взето доста програми създадахме, които обаче регулирахме и канализирахме така, че те да влязат в разписаната грижа за пациентите. Например, психолозите вече са част от мултидисциплинарния екип, благодарение на един стандарт, който преди 4 години разписахме и представихме на здравните институции. Сега почти всички болници за специализирани за онкология разполагат с психолози. Професионалната им услуга е достъпна и безплатна. След това създадахме програма за рехабилитация на жени след операция на рак на гърдата, която вече 3 години се плаща от Министерството на здравеопазването, т.е. хората не правят никакъв разход, но има къде да отидат на специфично място, за освен да починат, да отдъхнат физически. Програмата е комплексна за комплексна рехабилитация, медицинска, социална и психологически. Да, психологическа. Там също са въвлечени психолози, но хубавото е, че малко по малко разширяваме държавната рамка за грижа на пациента и трябва да не си затваряме очите за това. Трябва да сме благодарни на институциите, че ни дават възможност да им партнираме по този начин. Тази година въпросната програма, която носи така не случайното име Виктория, тези жени трябва да се чувстват победителки основателно. Вече има втора база отворена в специализирани болници за рехабилитация. В момента се подготвя анонс за трета, за до година. Така че много неща се случиха тези хора да се чувстват добре. Но това няма да извади личностния им потенциал, ако те не пожелаят. Аз лично смятам, че човек е, може да излезе победител от тази болест, независимо по кое, независимо останалите детайли на ситуацията, но той трябва да го поиска и да е готов да се бори.
Много ви благодаря. Вдъхновяващо говорите. Дано наистина сме полезни на нашите зрителки Скрено и на хората надявам. Като цяло, за да обръщаме внимание на здравето си. Това е най-важното. Благодаря още веднъж. Председателят на Асоциацията на пациенти с онкологични заболявания Евгения Адърска за превенцията и онкологичните заболявания. Продължаваме с едно видео, което взимаме назаем от мрежата, в което ще видите как светът се побира в 2 минути. Вижте. Започва нашата юридическа консултация. В следващите минути ще говорим за режима на лични отношения между родител и дете след развод. Адвокат Сирма Владимирова вече е в студиото. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Нека да дефинираме какво точно са личните отношения след развод между родител и дете. Не става въпрос за издръжката, за която вече говорихме, а по-скоро за виждането, казано на простичък език. Да, то е почти свиждане, като в болнично заведение. Това, което определя се като режим на лични отношения, най-често се свежда до първата и третата седмица, събота и неделя от месеца, или втората и четвъртата. Като ябълка на раздора между родителите е винаги петата седмица. Понякога в месеца спадат 5 уикенда. И тогава започват едни три умения. Има ли право, няма ли право? Родителя, който има право на лични отношения с детето, да се вижда с него, не няма право. Защото съдебните решения, така както казахме по правило, се постановяват в този смисъл. Първата и третата седмица от събота и неделя от месеца или втората и четвъртата. В зависимост от нуждите, възрастта на детето, неговия учебен или режим, който е, да речем, много деца спортуват, личен такъв режим. Режима на лични отношения може да бъде различен, за да би трябвало да вземе всичко в предвид при постановяването на решението си тогава, когато спора е отнесен в съда. И какво е разнообразието от съдебни решения? Тогава, когато детето е до 5 годишна възраст, се счита, че би могло да бъде нарушен личния му режим, ако то преспива на място, различно от обичайното място, на което преспива. И много често режима на лични отношения се определя сутрин, да речем, от 9 часа, вечер до 7 или сутрин от 10 до 6, в някакъв такъв диапазон от време.
като е възможно да съда да определи режим на лични отношения и на следващия ден. В неделята родителя, който има право на лични отношения с детето, да отиде и пак да вземе детето. Моя опит в областта сочи, че това не се приема добре от децата, защото те не виждат единия си родител, тогава когато са по-малки. Те не го виждат този родител примерно две седмици. И на третата седмица и съботата и неделята трябва да прекарат с него. Това не се отразява добре на самия режим и на психичното равновесие на, у децата. У някои деца, разбира се, не при всички. Някои децата имат много силна емоционална връзка с другия родител. Като психолозите казват, че децата припознават родителя от същия пол като авторитет. Или ако режима на лични отношения с бащата, момченцата имат по-голям авторитет спрямо бащата и виждането според психолозите този режим на лични отношения трябва да бъде по-чест. И обратно, тогава, когато момиченцата, говорим за възраст до 5 годишна възраст, така основно, ли това е релевантно и за малко по-големите дечица, но в малко по-малка степен. Тогава, когато пък говорим за момиченцата, те припознават като авторитет родители от същия пол или майката и общуването с другия родител понякога би могло да е малко по-различно по интензитет и необходимост от виждане. Разбира се, случаите са най-различни и всяко нещо трябва да бъде гледано конкретно. Заради това именно идеята е, че споровете се решават от съда, който се предполага, че изследва всеки един случай съвсем конкретно и взима съвсем конкретно решение спрямо нуждите на детето. Какво се случва в празничните дни, около Коледа, Нова година, ваканциите, на рождения ден на детето? Възможно ли да има промяна, така че то да прекара време и с родителят, при когото не живее постоянно? Или това вече е въпрос на договорка между родителите и добра воля на родителя, който трябва да пусне детето? Ами най-често се оказва, че е въпрос на добра воля. Често пъти родителите, черпейки опит от свои приятели или от личен опит предходен, договарят в споразуменията тогава, когато се стигне до споразумение в едно съдебно дело, това кога на Коледа детето ще бъде с единия родител, на Нова година, на рожден ден, има други празници като Великден и всички останали националния празник, тогава, когато имаме почивни дни. Детайлно се договарят тези неща, да, това е възможно. Но в огромния процент от случаите това не подлежи на договорка. Въпрос на късмета да ти се падне на рождения ден на детето, да си в режим на лични отношения. Това много трудно може да се случи. Така че децата като поотраснат, те сами също взимат решения. И от тяхното решение всъщност най-много зависи това къде ще прекарат Коледа, Нова година, рождения си ден. Но тогава, когато дечицата са малки, разбира се, това не е въпрос на тяхно желание и тяхно решение. И може би сега е момента да споменем, че тогава, когато детето има противоречие с родителя, на когото е възложено упражняването на родителските права или по-просто казано родителя, който ежедневно се грижи за него, то може да отнесе проблема си пред дирекцията за социално подпомагане. Дето трябва да е вече на по-зряла възраст, така че да може малко да разбира. Малко по-големичко трябва да е, да. Добре е да е навършило и 14 години. Тогава може да отнесе спора дори за решаване в съда, то лично. Така че има някакви механизми, които
дадат отговор на детето тогава, когато то е в някакъв спор с родителя си. Това, разбира се, е много трудно житейски да бъде постигнато. На мен лично не ми е известен такъв случай някое дете да се обърнало към дирекцията за социално подпомагане, но пък и те не работят в такава степен, че хората да разчитат на тяхната помощ. Така че, може би, това е също причината, че никой да не знае за една такава възможност. Със сигурност децата често се карат с родителите си. Това е част от ежедневието. Така че, ако дирекцията работеше нормално, може би би била полезна в отглеждането и възпитанието на децата, тъй като да, действително, родителите носят най-голямата тежест за възпитанието и отглеждането на децата, но това е един обществен въпрос също така и не случайно в функциите на тези институции е заложено това подпомагането, отглеждането и възпитанието на децата. Какво се случва, ако родителят, на когото е определено първата и третата или втората и четвъртата седмица, уикенда да вземе детето, ако е в някаква невъзможност, дължи ли обезщетение, издръжка, възможно ли е да се променят уикендите, да вземе детето следващия или не са предвидени такива възможности? И тогава, когато има разбирателство между родителите, те, разбира се, могат да постигнат всякакво споразумение в хода на нещата. Не е нужно да се опитват до съда. Включително, така както казахме, нали, че по-големите дечица, те сами до някъде определят колко често да се виждат с другия родител, тъй като родителя, на който пък е възложено упражняването на родителските права, той не винаги може да се противопостави, не винаги е уместно да се противопоставя на контакта. Дори напротив, нали, родителите трябва да стимулират контакта с другия родител. Тогава, когато има разбирателство между родителите, няма пречката да предоговорят този режим или дори да децата да се виждат и през седмицата с другия родител, което е полезно за тях на практика. Но ако няма съгласие, какво се случва? Ако няма съгласие, и просто пропуска да го види детето, но трябва да уведоми се пак другия родител. Възможно ли е промяна на този режим първоначално определен от съда? Възможно ли е и лишаване от родителски права в последствие? Режим винаги може да бъде променен, да. Тогава, когато настъпят някакви различни обстоятелства, има промяна в обстоятелствата, при които е постановено съдебното решение, често се случва дълги командировки или родителя да смени просто работата си, да работи на смени, които да речем да са и събота и неделя. Така че режима на лични отношения винаги може да бъде променен. Да, това е абсолютно допустимо от закона и... Как се случва отново с молба? Отново с молба, отново с съд, тогава, когато няма разбирателство между родителите, няма съгласие, няма цивилизованост или няма диалог. Но тогава, когато говорим за лишаване от родителски права, проблема трябва да е много сериозен. Родителски права могат да бъдат лишени само тези родители, които вредят на здравето, на развитието на детето. Трябва да са много такива сериозни провиненията, за да бъдат отнети родителските права. Има един междинен такъв режим на ограничаване на родителските права, който също е за много сериозни провинения. Нали? Родителят трябва да вреди на детето. Как се доказва това? От другия родител, от детето, с експертизи някакви, ако става въпрос за физически тормоз? Тук трябва да бъде намесена прокуратурата. Mm-hmm. Всъщност прокуратурата е движещата сила в това производство и по преценка на прокурора могат да бъдат назначени различни експертизи, да бъдат спирани някакви други доказателства, да речем, от свидетелски показания, от свидетели, от съседи, които са ставали свидетели на побой на детето. Има даже усъкътени деца вследствие на побой, смъртни случаи и всичко останало. Така че въпрос на конкретна преценка, установяването. Другия родител задължително трябва да подпомага прокуратурата, но не той е
инициатора, в смисъл такъв, не той е движещата сила в едно това, такова производство. Той, разбира се, може да сигнализира прокуратурата и ако дори се е натъкнал на нещо такова, като родителя да, другия родител да вреди на, на живота и на здравето, на възпитанието, на развитието на детето, дори е длъжен да сигнализира прокуратурата. Десетки случаи в нашата страна на определен режим от съда, който обаче не се изпълнява от страна на родителя, който се грижи постоянно за детето. На простичък език казано, майката не дава детето на бащата, въпреки че той има право да, да го види през определен период от време. Какви са опциите на родителя, който няма възможност да, да, да вземе детето си заради противопоставяне от другия родител? Опцията е една и тя е много драстична. Взимане на детето с съдебен изпълнител. Това е нож с две остриета, тъй като е много травмиращо за самото дете. Дори аз мога да кажа за София, мисля, че няма да издам никаква тайна, че съдебните изпълнители като цяло не, не желаят и не участват в такова производство. Просто отказват образуването на подобно производство. Просто защото действително то е много тежко, като чисто емоционално и, и психологически. И децата няма как да бъдат, да не станат свидетели на грозните сценки. От една страна. От друга страна, действително детето има нужда от двамата си родители. Това категорично хиляда пъти е, сме го говорили и тук в това студио. И непрекъснато се говори, че децата имат нужда от двамата си родители. И за правилното им развитие е много важно да поддържат отношения с двамата родители, дори единия родител да смята, че другия е много лош. За развитието на детето просто трябва да бъде направен такъв компромис и най-лошият родител да се вижда с детето си. Стига, нали, да не вреди на живота, здравето му, възпитанието му, нали, неща, които са предмет на престъпление като цяло. Добре. Адвокат Владимирова, благодаря ви много за днешната юридическа консултация. Адвокат Сирма Владимирова за режима на лични отношения между родител и дете след развод. Сега останете с новините и Габи Василева, за да научите всичко най-важно до този час на деня. Предаването продължава и след 17 с още любопитни теми. Вижте какви ще бъдат те. В предаването остава да видите. Деси Жаблянова ще ни разкаже за най-горещите клюки от света на шоу-бизнеса по света и у нас в рубриката «Звездомания». Има ли лек за справяне с болестта на 21 век, стресът и какви ефективни техники предлага световно известният психолог Андрю Фретуел? Ексклюзивно интервю за канал 3 на Ивелина Кунчева. На финала на предаването ще видите как 19-годишен унгарски акробат премина необезопасен 15 метра над земята. Кристиан Адам гостува в лица. Темите в предаването коментирайте на нашата Facebook страница. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16 и 18 часа.